Тези, които живеят в община Гоце Делчев и региона, може би са забелязали, че една пешеходна пътека на КАТ, както и известната наша пешеходна пътека, която свършваше в мантинелата надолу посока Ново Ляски, вече е бойдисана в черно, премахната един вид. И може да се питат хората защо. Каква е историята? Тук от миналата година, от вече повече от година ви показвам историята липсващата пешеходна пътека между Долно и Горно Борово, която институциите отказват да правят. И въпреки нашите безброи сигнали, жалби до инспекторати, до министерства, до омбудсмана, ако щете, до прокуратура, до къде ли не, остават нечути. Сега, последното, след като имаше януари месец, мисля, оглед с АПИ, с представители на общината, с полицията, и те казаха, че май би трябвало да има пешеходна пътека, ама ще проверя. След това решиха, че пешеходната пътека не трябва да има, не отговаряла там на изискването 50 човека на час. Ние, разбира се, тогава им пуснахме сигнала за тези пешеходни пътеки, тази, другата и онази в мантинелата, и казваме, ето, тук има ли 50 човека на час? Няма. Там пешеходната пътека свързва една част на селото с друга, минават деца, училища, магазини и така нататък. Какво направиха обаче те? Вместо да направят пешеходна пътека и да осигурят безопасността за хората, те премахнаха тая пешеходна пътека. И сега аз искам да попитам, премахването на тая пешеходна пътека тук е струвало едни общински ресурси. За тези общински ресурси вие може да си отговорите дали някой е по-отговорност за това, че е направил пешеходна пътека, въпреки правилата, и че след това е отстранил. И забележете, вместо да се направи с тези пари една нова пешеходна пътека на място, където има нужда, те отстраняват пешеходни пътеки и, разбира се, по този начин си измиват ръцете. Тук пак искам да обърна внимание. Този път е на АПИ. Мога да кажете, тук общината не носи отговорност, АПИ носи отговорност. Обаче на огледа, както и аз ви казвам, общината носи отговорност за нейните хора, както и полицията в общината. На огледа имаше представители на общината. Така известните общинари Костадинов и Буковян. След нашите сигнали аз получих и лично обиди като лично съобщение от този Буковян. Това е човека, който и глобява в Гоце Делчев, на който общината възлага тази отговорност, но получих обиди от Буковян, за което, разбира се, информирах полицията и общинския кмет Москов. Дали общинският кмет Москов пое след това някакви мерки срещу неговия високо уважаван служител, може да се отговорите сами. Ето виждате, така тези служители в община Гоце Делчев, както и, разбира се, техните ръководители, Москов, Боцев, Сарандев, там всичките директорите на АПИ се грижат за вашето здраве. Вместо да направят пешеходна пътека, отстраняват пешеходна пътека и, разбира се, това с общински пари. Благодарим. Искам сега и отдалеч да ви покажа, да не притесняваме хората, как хората вървят между Борово и Гоце Делчев. Виждате защо? Защото няма тротуари, а от оная страна там е урва. Виждате. Така се ходи в община Гоце Делчев. По пътя и мантинелите не позволяват да се ходи и на друго място. По встрани на банкета, примерно.